Втори план започва. Аз съм Станислав Цанов. Здравейте, благодаря ви, че сте с нас. Знаете ли или замисляли ли сте се някога, кой е най-силният наркотик в света? Най-силният наркотик, който човечеството познава до момента. Винаги съм смятал, че това е хероина и винаги съм го определял и като най-опасен такъв. Защото всички сме гледали научно-популярни филми и лични истории на хора зависими от него. Оказва се обаче, че не хероина е най-опасният наркотик, а един друг, произлизащ от растение, което на пръв поглед не изглежда никак опасно, дори напротив, изглежда красиво. Сега ще ви го покажа. Дайте на цял екран. Това, уважаеми зрители, е растението, от което се произвежда най-опасният в света наркотик. Наркотик, който носи името скополамин. Знаете ли какво прави скополамина с човешкото тяло? И най-вече с човешката психика. По време на въздействие на скополамин, ти загубваш не съзнанието си, то не се замъглява, ти не изглеждаш като човек под въздействието на наркотик по никакъв начин. Нито си влачиш краката, нито не знаеш къде си. В пълно съзнание си. Без едно нещо. Без критично мислене. Което автоматично те превръща в получовек, полузомби. Правиш каквото ти се каже. Правиш това, което иска този, който ти е дал наркотик. В Колумбия има хиляди истории. Колумбия, разбира се, е страната, от която проистича този наркотик. Там има хиляди истории за това как в питието на някой се сипва малка частичка от наркотика. Сега ще ви го покажа и в прахообразна форма. Сипва се, то няма вкус, няма мирис. Това са плодовете на растението. И следващата снимка е с резултата от тях. Ето как изглежда след химическа обработка наркотика скополамин. Няма вкус, няма мирис, не е нужно дори да се вдиша. Само да попие по кожата ви. И се превръщате в зомби. Правите каквото ви се каже. При това го правите мислейки, че правите нещо много добро, че помагате някому. Затова, когато наркоманизират някои с съвсем минимална частичка от това, което е на снимката, вие ставате техен роб. Има, както казах, хиляди случаи в Колумбия, а и по целия свят, в които на човека дадено му това вещество се изисква да си даде цялата собственост. И той го прави собственоръчно, ходи, тегли от банката, гарантира с име, с подпис, прави го абсолютно съзнателно, след което няколко часа, а доста често и след няколко дни, осъзнава какво е направил. Някой път въздействието на наркотика, особено ако е в по-големи дози, е до такава степен силно, че този филм, в който се вкарваш, продължава цял живот. Цял живот ти си един получовек, полузомби. Толкова е силно действието на наркотик. Дори в конспиративните теории се говори за това, че американските специални служби и по-специално едно подразделение към ЦРУ го е използвало, за да се опита да създаде перфектния убиец, който мисли, че убивайки прави добро и който не помни нито кой му е казал, нито кой го е принудил да убива. Човек, който е изцяло манипулируем. Но ще си кажете, интересно, ама въобще има това с политиката? Какво ни касае този скополамин толкова? Когато гледах и четох и се интересувах за въздействието на този наркотик върху човешкото мислене, сякаш ми се стори, че прочитам част от най-новата ни история. Българската история. Имам чувството, че 23 години сме под въздействието именно на този наркотик. Уж нищо ни няма,
Уж сме трезви, свежи, критично мислещи, силни, но всъщност сме под нечие въздействие. Имам чувството също така, че само на няколко пъти действието на този наркотик върху българското общество е притъпявало. Началото на демокрацията, 96-97 и сега. В първите два случая притъпиха този народен изблик с нова доза скополамин, с нова доза манипулация, с ново приспиване, притъпяване на чувствителността на обществените настройки. И в двата случая успяха. Това, което виждам в момента да се случва, е трети такъв опит с назначаването на този министър-председател и неговото правителство. Точно такива хора, в такъв профил, успиваха България 20 плюс години. Хора, които говорят: аз няма да разваля фискалната дисциплина, ще държим на европейските ценности, ще работим здраво, ще бъда диалогичен, ще съм отворен с обществото, всичко ще ми е прозрачно. Клишета. Клишета, които под формата на политическо говорене нямат никакъв друг ефект, освен успиване. Освен скополамин. Още скополамин за българския народ. Това се случва и в момента. Чухте ли дали ще има разследване на не само кабинета на ГЕРБ, но и всички останали? Не. Чухте, че нямало да има лов на вещици. Чухте ли дали ще има това, което улицата поиска? Разваляне на договорите с монополите. Не само с ЕРП-тата, с монополите като цяло. Имаше отговор и той е категоричен. Не. Няма да има. Чухте ли отговор на въпроса дали ще продължава турска реч да се лее от националната телевизия? Не чухте. Защото ще продължава. Това е опит за поредно приспиване. Поредна смяна на актьорите. Като този път актьорите в това правителство дори не са толкова блестящи. Ако позволим и този път да ни успят, това означава, че следващата вълна на протести, следвайки логиката на развитие на българското общество до момента, ще бъде след 8 години, 9 години. Явно на толкова време ни пуска. Явно на толкова време почваме да осъзнаваме, че живеем в матрица, създадена не от нас самите, а наложена отгоре. Хубавата новина е, че не смятам, че този път това ще стане. И това зависи не само от мен. Всъщност, от мен на последно място. Зависи много повече от вас. Зависи много повече от вас, защото сега пътищата на информацията, която можете да достигнете, е много по-голяма. Много повече пътища са тези, чрез които вие може да видите откъде изтичат парите на България. Да видите алтернативите, които различните партии предлагат. Защо Атака излезе с програма преди 1 година? Програма известна като Планът Сидеров. Защото 365 дни вие, евентуалните избиратели на Атака и гласоподаватели като цяло, можехте да гледате, четете, задавате въпроси и съучаствате към изготвянето на този план. Той е ясен, той е точен и той е категоричен с конкретни числа. Отворете някоя друга програма и ще видите един топ изхабена хартия с много добри пожелания и никакви числа. Никой няма да каже цифра, в която в края на неговото управление българската средна заплата ще отговаря. Минималната пенсия ще отговаря. Нещо повече. Демографията ще отговаря. Защото знаеш, че когато народа живее добре, тогава и демографията скача.
края на 80-те години сме били 9 милиона и 9 хиляди души. В момента едва сме закръгляме седмицата. Крайно време е да излезем от тази матрица и този наркотик, който ни владява и зомбира, да бъде прекъснат. Но за това голяма тежест носите и вие. Вие трябва да го направите, като не само слушате, като не само абсорбирате и анализирате критично получената информация, но и я споделяте, убеждавате, говорите. Бъдете лидери. Бъдете лидери сред хората, с които живеете. Говорете с тях. Говорете аргументирано, говорете вдъхновяващо, говорете харизматично. Убеждавайте хората около себе си в това, което вярвате. Това е единственият смисъл от социума, в който живеем. Да помагаме един на друг. А това да предоставиш чиста информация, вяра и сила на ближния е в основата не само на изграждането на едно общество, но в основата и на християнските ценности. Не го забравяйте и ще се радвам, ако има реален ефект от това, което казвам. Сега към много интересен гост. Румяна Белухова.